Здравейте хора, аз съм Георги КТБ и днес ще играем Clash of Clans. Искам да ви покажа едно нещо. И то е, не знам дали знаете, но вече имам Airbombs, имам Builder Barracks 6 левел. Хора, то е супер според мене. И съм се апдейтнал вече Бомбери на втори, Бейб Драгън на втори. И сега забирам за Арчер 7. И тук ще направя няколко атаки, да си взема стар бонуса и да стане по-бързо. Ето имам Клок Тауъра вече буст 8 минути. Да започваме. Опа, чакайте. Така. Ето вече започна да буства. 24 арчера според мен е добра атака. Някой път съм вземал по 3 звезди така. О, ес, дабъл кена му е открит. Пускам ей така. Ето хора, сега съм вземал 27 звезди. И се чуя дали ще успея една звезда. Има малък шанс. 2 кенана сега само ми пречат. Да, и то толкова ще се стана. Тук му взима този. Кой да направя? Да, ето с 5%, ама ме е взимал и Том Хала. И виждате, и той има 4. Арми кампа. Така. Хора, ето, започнахме да нападаме. Вземахме за сега. Ще вземем една звезда, бе, май. Ага, ще вземем. Аз те си мислях. 44%, тук пак ме бият. Да. Не знам дали много от вас знаят, но вече съм 50 левел, хора. Скоро, аз съм ви казвал, че тук съм горе-долу макснат. То горе-долу имам да апдейтвам само това, това и това. И тук малко неща в лабораторията. Тези двете. За друго не знам какво да правя. Чакайте, това ще си пуснем армия. Така. Отиваме пак тук и продължаваме. Хора, ще играя или докато ни свърши буста на той на Клок Тауъра, или докато ни взема Стар Бомса. Така. Ама то сега ден. Прави се билдер хал 5 хора. Какво? За първи път ми се пада такъв. Хора, сега сме му взимали 35%, 40%. Ще вземем една звезда. Взимаме. Не! Шит! Давайте, вземете. Моля. Добре, Арчерс. Не! Добре, ще взема. Окей. Фио, взимах. Оле, хора, чуя се едно, ще вземат ли? Не, то скена. То скена ми попречи. 57%, дано съм бил.
победих. С колко? Охо. Но такова ми е с 2 бейби драгона. Ако беше на първи левел Клок Тауъра, до сега сигурно ще да е свършил. Ама беше шега, хора, наистина. Така. Май тук взимаме една звезда. Да, тук... Не, чакай, нищо няма да казвам. Нищо не се знае. Защото те тук щупя стената. Тази бомба. О, не, шет. Fuck you. 46% пак ме взимаха. Да, човек още играе, значи човек... чак сега ми взимам 25%. Гепал ми тъхът, сигурно. Бил дърхава де. Чакаме го. Ари играе пъти, бе. Да, казах ви. Не, взимаме с 2% повече. Ама както ви казах, ми взимам толкова. Така. Така. Тук правим да вземем откритите неща. Така пускам тук арчери, за да се вземат дабъл кенънът, което стана. Май взимаме тук една звезда. Не, още не. 42%. Аха, да бе, да, взимахме. Yes. Браво на арчерите. Еми няма да взема то билдър халаде. Карай, пак помогнах. Браво на тях. Дори за малко ще да го вземат. Браво. Тук ме е бил. Не, аз съм го бил. Супер. Така, с колко? Охо, тук няма шанс. Абсолютно никакъв шанс. Да започваме пак. Така, хора, само още една игра ни остана. Аз не знам как е. Хора, виждате ли на какво му прилича базата? Само на мен ли ми прилича на това? Гледайте, хора, само от нещата навън взимах почти една звезда. Но аз сигурно ще взема една звезда. Да. 60%. Пак гледайте, тук арчерите ще вземат билдър хала, естествено. Еми хора, супер, какво да казвам. Добре. Уф. Окей. Така 69% с 2 звезди. Тук сигурно печелим. Нали? Не! Взимаме с 1% повече. Каквото и нещо е, човек. Бат тъбото. Реплей. Искам да го гледам. Да. Хайде по-бързо. Как ми взимам? Поне не май взимал на 100. Човек път тъпото, как ще ме вземи, бе? Ляко бях оставил не арчер, ще да вземи повече процента. Така, Клок Тауъра вече свърши. Той е последна. Така, зареди.
кръшера ми навънка. Аз обикновено съм свикнал да си оставям кръшера някъдето бил дърхала. Така. Вече... как само 20 ват? Що сме взимали толкова с малко? На мен ми струва супер много. Добре. Я чакай. Охота коктауъра, че майна. Чакайте, ще ги оставя да видя какво ще направят. Нищо. О, познах! Защо се доближиха толкова? Те с нормални ли са, човек? Им пак ме бият. Милши играй, биха ме. Ако аз бия, нямам думи. Няма смисъл. 4%. Мале хора. Джемваме. Последна игра. Обещавам хора. Те ли иначе клипа стана вече 11 минути. Аз не вярвах, че стане толкова много. И то точно на Clash of Clans. На Clash Royale го вярвам, ама. О, ес. Тук е взимал съм 22%, то е нищо. Те ги взимаха го този. Мале хора, имам шанс за... Кажи го де. За билдърхала. Така. Хайде. Ето стъпачар. Не! Ама не моя хора, другия. Има предвид Арчер Тауъра. Ама си мислех, че като вземат билдърхала ще ми даде над 50%. Каре, поне пак победихме. И виждате хора, вече събрахме пари. И елексир. Отивам на Стар лаборатории и пускаме арчери, 7 левел. Те се правят, добре, един ден. Ко да пуснем с толкова голд? Дабъл кенън. Той се прави за 12 часа. Те ще е готов. Да, то сега е 1 часа. 1 часа пречно става малко трудно да стоя. Еми хора, той ще бъде от клипа. Чакайте. Хора, той ще бъде от клипа. Довиждане.